Разкажи сега за изложбата, колко, какво може да бъде плодичани на фотографията? Ами, плодичани могат да видят около 50 графита, най-общо казано, от лондонските улици, на най-различни тематики. Има много силни, бих казал, политически и социални послания в тях. Не във всички, някои са просто наистина много красиви и добре направени рисунки, които аз лично смятам, че могат да намерят приложение и в град като Пловдив. Къде според теб е най-подходящо в Пловдив конкретно? Да... Средата да бъде обогатена с нещо тези кръвни? Ами в момента, например, виста най-подходящо е квартал Капана, който така или иначе се развива с тази насоченост. Сградите там са достатъчно стари, в същото време не всички са паметници на културата, така че не виждам какъв е проблем и не виждам да е проблем евентуално да бъдат излюсувани, ако не всички, то поне някаква част от тях. А друго много подходящо място на мен ми се вижда един квартал като Столипеново, например. Тия стари и мръсни блокове там могат наистина доста добре да бъдат освежени с рисунки на различна тематика. Има и много други места, дори тук, където се намираме в момента, не точно на това място, но тютюневите складове са също едно много добро място. Оттам нататък вече е въпрос на решение на местната власт. Смятам, че ако има желание, място ще се намери. Ами основната разлика е, че в България все още графити изкуството се приема по-скоро като форма на вандализъм, а не форма на изкуство. Оттам тръгва всичко. Смисъл, хората трябва да разберат, че колкото и банално да звучи, графити не винаги са престъпления. Вече това трябва да дойде, трябва да има и някакво разбиране от страна на самите художници, на самите артисти. Просто вместо да рисуват някакви цинични неща, могат да сменят формата. В смисъл, не формата ми, по-скоро нещата, които рисуват, могат да имат различна насоченост. Не непременно нужда на всяка стена да се пише нещо за някакъв футболен отбор, за някаква партия или за нещо от това. В крайна сметка имаме тук много каузи, има световни проблеми, има глобални проблеми, има екология, има какво ли не. В Лондон има графити, свързани с петиции за спасяването на пчелите, има петиции, свързани с спасяването на цели квартали, стари работчески квартали, които в момента биват разрушавани, за да се обновят и така нататък. Тоест има какво да се направи и то да се направи красиво и нормално, без непременно да обижда някой, без непременно да засяга някой, без непременно да е грозно сега. То е изкуство така или иначе субективно, никой не може да каже сега кое е хубаво и кое не. Никога не се знае, може тук да изкочи някой Пикасо, примерно, или... Еми, посланието е по-скоро на тези неща да започне да се гледа по някакъв различен начин. Пловдив все пак след няколко години ще бъде европейска столица на културата и това също е култура. И не смятам, че този тип култура трябва, и въобще културата като цяло не трябва да бъде затварена непременно в галерии, музеи и така нататък. Има какво да се покаже. Смятам, че има много добри художници в този град. Все пак имаме художествена академия тук и училище е художествено и всички тия хора, които имат някакъв талант, техният талант трябва по някакъв начин да се развива. И мисля, че това е основното послание. Просто нека се замислят с какво могат да си помогнат и двете страни. Така че този тип изкуство да не се води както в момента някакво underground или второстепенно, третостепенно и втора, трета ръка, ами просто да погледна на тях по-сериозно, защото в крайна сметка двете страни могат да си бъдат взаимно полезни. И ако те си бъдат взаимно полезни, от това градът може само да печели.